Отдавна чаках този уикенд. Прекарахме го в Цигов чарк в най-новата къща за гости Angel. Разположена е на тихо и спокойно място с гледка към язовир Батак. Още с пристигането усещаш чистия въздух от Балкана. Бяхме с още 2 двойки приятели и общо 3 малки деца. Къщата беше пълна. Първия ден беше мрачно и валеше, но прекарахме доста време на уютната веранда. Стаите са просторни и модерно обзаведени, като в тази къща има общо 3 спални. 2 от тях са с изглед към язовира, а едната е към зеленото дворче. Кухнята е изцяло оборудвана с всичко необходимо за по-приятния престой, особено с деца, когато винаги се налага да приготвиш нещо бързо за хапване, когато са гладни. Има опция и за доставка на храна до къщата, което беше много удобно и едната вечер се възползвахме. В събота прекарахме почти целия ден на двора. За децата има люлки, колелета и много пространство за тичане. Поиграха доста, забавляваха се много и се измориха достатъчно, за да си легнат на време, а ние да продължим вечерта с сладки приказки. Аз успях да си направя една бърза тренировка. Беше много приятно, особено с това слънчице, което грейна. Запазете си това видео, ако и вие търсите хубаво местенце за семейна почивка. Препоръчвам ви с 2 ръце къща за гости Angel, а ние бихме се върнали със сигурност отново. Заредихме се с прекрасни емоции, спомени и много усмивки.